училище за пример за мен е преживяване, което цялостно променя нагласата ти към образованието и към училището като учеща се общност. То е като луна парк за самите учители. Връщат се уморени, заредени, знаещи и можещи. 106-то училище е част от програма училища, за пример. Това е двугодишна програма, която обучава лидерските екипи в училище или хората, които управляват едно училище, директора, заместник-директора, главния му учител и така нататък, и педагогическите екипи. Най-голямата нужда, която ние имахме, беше това да се научим как да разпределяме задачите между останалата част от екипа, така че хем ние да не прегряваме като основни отговорни лица, хем в същото време останалата част от екипа да бъде ангажирана с ключови решения за институцията. В рамките на тази програма имах чувство, че училището се събуди. Колеги, които с години по всевъзможни начини съм се мъчила да ги накарам, да ги събудя, да могат да живеят в работата си, сега чрез самата програма успяха да го направят. Не знам как се случи. Сами дават своите предложения, правят проекти, споделят помежду си, правят съвместни уроци, наблюдават своите уроци един с друг. Просто училището кипи. Обучителите в програмата ни насочваха къде бъркаме, как трябва да го направим, така че наистина да е ясно, точно, конкретно, защото една задача, когато е ясна, точна и конкретна, тя има и добър резултат. Всяко едно обучение, което се прилага върху нас, ние го проектираме върху децата и нещата се получават. Бих посъветвал училищата да кандидатстват и да се включат в програма училища за пример, защото това ще им даде възможност да разгърнат пълния си потенциал, да видят учениците си в друга светлина, директорите да видят учителите си в друга светлина, в светлина, която ги кара да светят по-силно в класните стаи, да искат и да търсят новото, да правят експерименти в класната си стая, да виждат успехите на учениците си. Това е най-силната магия на училища, за пример. Да кара училищните екипи да искат повече и повече и повече.